Хей, ти! Разбрали, че си имам официален мърч? Разгледай яките модели на drinkozavar.com. Линк в описанието. Много от нас обичаме игри, които просто има безмислен екшен, подсалки, гърмиш зомбита, режеш глави и какво ли не. Но някои от нас искаме нещо по-сериозно, с дълбока история. Някои от тези истории са толкова емоционални, че ни карат дори да ревем. Аз съм Crazy R, а това са топ 10 емоционални моменти в видеоигри. Номер 10. Gears of War 3. Саможертвата на дом. Сега вярвам, че доста от вас не очакахте игра, в която назобени мъже изтребват извънземни, докато носят резачки на оръжията си, биха причинили някаква тъжна емоция в геймерите, но се случи. Даже още във втората игра имаше fucked up моменти, но тройката направо ни депресира, поне мен. Хайде, не чак депресира, но бях разбит от случилото си. За какво говоря? В Gears of War 2 играем отново като Маркъс Феникс и целта ни е да спасим отново човечеството от The Locust, а в същото време помагаме на нашия най-добър приятел Доминик или просто Дом да намери жена си. Накрая успяваме, но виждаме, че е на практика мъртва, въпреки че още се движи и познава Дом. Но Доминик вижда, че това, което се случило с жена му Мария, е по-ужасно от смъртта и му се налага да я отърве от мъките. Тази драма носи своята тежест върху войника и в третата част го виждаме как тотално се отчаял и предал от живота. И в една от мисиите в играта, Маркъс и екипа му са обградени от мутирали локъсти или Lambent. Доминик знае какво трябва да направи, за да спаси останалите и подкарва близък тир, носещ огромна взривоопасна цистерна и я забива директно в бензиностанция, създавайки огромна експлозия. Това, което прави тази сцена емоционална, е, че последните му думи са към Мария и как Доминик е готов да отиде при нея, и всичко това е придружено от култовата песен Mad World на Gary Jules, която Epic Games използваха при промотиране на оригиналната игра, така че песента също носи носталгия. Странична информация, тогава в YouTube проблема с спойлерите цареше жестоко и навсякъде, където има Mad World като музика или кадри от която и да е Gears of War игра, имаше спойлери за смъртта на Дом, но въпреки това пак доста силна и емоционална сцена. Даже не знам дали смъртта на Дом или когато той застрелва жена си е по-тъжен момент в цялата поредица. Номер 9. A Way Out. Предателство. A Way Out е една уникална игра. От към геймплей не е мега впечатляваща, макар че постоянно вкарва нови и нови механики, а историята постоянно представя запленяващи екшън сцени. Но най-запомнящото се и иновативно тогава беше, че A Way Out може единствено да си играе кооп с приятел. Не може с бот, а задължително трябва с приятел, брат или сестра или с родната ви душа. Имам поредица в канала и ще се радвам да хвърлите един поглед, ако не искате или не сте сигурни дали да се закупите, но повярвайте ми, като ви казвам, че ако обичате да играете кооп игри с история, то A Way Out задължително трябва да пробвате. Няма да съжалявате. Още като обявиха, мега ми хареса концепцията. Не че играем с затворници, а по-скоро смелото решение на ето този човек, играта да изисква задължително да имате с кой да изиграете. Това можеше да е пълен провал, но се оказа огромен успех за Hazelight Studios. Сега защо ми разби сърцето? Ми много просто. Обрата на края. Оказва се, че един от вас играе като полицай под прикритие. Само вижте погледа на Лео, като разбира, че Винсент е ушев. След като разбира за огромното предателство, Лео взима за заложник Винсент и почва огромно преследване, което накрая завършва с престрелка 1-1 и накрая с вашия партньор до вас трябва да се преборите кой да вземе оръжието и да застреля другия. И тук е гадно, защото и двамата персонажа имат семейства, добри хора са и трудно може да избереш кой повече заслужава да умре. Определено този момент на предателството и финалите мигове след боя. Много добра режисура и сценарий. Просто концепция за обрат, но никой не очакваше и това го прави гениално. Горещо препоръчвам. Номер 8. Assassin's Creed 4 Black Flag. Финала. Мнозина фенове на Assassin's Creed проектата считат, че пиратското приключение е най-яката част от всички. За мен лично е двойката, но определено Black Flag е сред най-добрите от франчайза. Всички персонажи в играта са паметни и винаги е кеф да ги заговаряш и изпълняваш мисии заедно. Именно заради това беше изключително трудно да гледаш как един по един умират.
но финала на играта предоставя доста приятен и емоционален момент, в който Едвард поглежда към една маса и вижда своите приятели, макар че в действителност не са там, но би било страхотно отново всички да са заедно. Към емоционалния ефект допринася и песента, която звучи на заден фон, докато Едвард отива към Кея да посрещне своята дъщеря. Все още от време на време си пуска мелодията на телефона, защото тази сцена е една от най-силните от целия франчайз. Бонус момент, който ни скъса сърцето, или поне моето, бе смъртта на Черната Бърда. Финалните мигове на легендарния пират. Едвард и Черната Бърда с всички сили се опитват да отблъснат англичаните. И докато изнася реч как биха могли да бъдат герой, само ако света беше без злато. Всъщност, смъртта му в Black Flag е сравнително доста по-лека. Или поне не показват цялата съдба на Едвард Тийч, защото в историята накрая му забиват главата на Кол. Но въпреки всичко, доста кофти момент в видеоигра. Номер 7. Mass Effect 3. Саможертвата на Мордин. Няма перфектен сценарий при Mass Effect. Доста от игрите в този списък няма такъв вариант, но при Mass Effect 3 много ми беше гадно, че не мога да спася всички любими персонажи. Тейн още в двойката си каза, че има определено време преди да умре заради болестта му. Не стига че освен това, ами бива и пронизван от Кай Ленг. Сиреч смъртта му е в кърпа вързана, каквото да направи играча. Но после имаме Мордин. В една от мисиите, Шепард и компанията кацат на планетата Тачанка и могат да помогнат да излекуват кроганите от така наречения Genophage, който инфектира кроганите и ги прави стерилни. Тоест, расата е обречена да умре изцяло. Но тук беше един от най-сърцераздирателните моменти в играта. Да оставя един от най-близките ми приятели в играта да се жертва, за да спаси цяла раса. Благородна постъпка от страна Мордин, но няма да лъжа колко ме болеше да гледам и слушам как си пее песичката. Ако си задник, можеш да го застреляш и той пълзи, за да спаси расата, докато му изтече цялата кръв и не умре. Но аз винаги играя като добър човек и въпреки че пуснах сълза в този момент, когато Мордин пее, имаше и усмивка на лицето ми, така че беше хем горчив, хем сладък момент. Номер 6. GTA San Andreas. Нож в гърба. Мале тази игра как ме разстрои на времето като изиграх. Даже пуснах лека сълза. GTA San Andreas бе първата игра, в която ми забиха нож в гърба и наистина болеше. Мисля, че от тогава почнах да се съмнявам във всичко и да нямам доверие в никой. За какво говоря? Сигурно всички сте запознати или поне 90% от вас сте наясно, в смисъл това е GTA San Andreas. Това е игра, която всеки би трябвало да изигра. Та в GTA San Andreas играете като Карл Джонсон или CJ, като всички го знаем. Той се завръща в своя роден град, след като разбира, че майка му била убита. После се оказва, че твои близки приятели са се съюзили с противниковата банда, както са скорумпирани полицаи, които също се възползват от CJ. Спомням си просто този момент, в който CJ вижда Райдер и Биг Смок да излизат от гаража с Грин Сейбъра. Сърцето ме заболя просто. Останах без думи. Хайде от Райдер очаквах, в смисъл вижда какъв е плъх, но от Биг Смок, човече, когато дойде мисията да го убием, хем нямах търпение да отмъстя, хем болеше, че го направих, защото имах хубави моменти с него. В смисъл, много от нас знаем тази сцена. I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number 45s, one with cheese, and a large soap. Или култовата реплика. All we had to do was follow the damn train, CJ. Малко са такива паметни предателства в видеоигри и това на Big Smoke, ако не е на първо място, то е сред топ 3 със сигурност. I just see the opportunity. Oh, when I'm gone, everyone gonna remember my name. Big Smoke. Номер 5. Marvel's Spider-Man. Кофти ден да си Spider-Man. Сега Spider-Man от 2018 не е най-драматичната игра. Даже мега забавна Action Adventure игра, но финала, братле... Първо, ако имате PlayStation 4 или PlayStation 5, горещо ви препоръчвам Spider-Man. Задължително трябва да изиграете. Иначе в играта, накрая главният злодей пуска газ, който е доста застрашаващ живота на хората на Нью Йорк, включително и Леля Мей. Уви не е Мариса Томей, но хей, аз съм окей. Спайди накрая побеждава Доктор Октипус, взима антидот и може да спаси целия град, но ще трябва време, за да се създаде нужното количество за всички заразени. А Леля Мей няма толкова време.
и Питър трябва да вземе трудното решение. Да спаси единствения си жив роднина сега на момента, но да умрат хиляди, ако не и милиони граждани на Ню Йорк, или да постъпи геройски и да спаси града. Естествено, като всеки истински супергерой би постъпил, Спайди избира да спаси Ню Йорк, но за сметка на живота на Леля Мей. И сцената между Леля Мей и Спайди, последен им разговор. Много емоции, много чудо. Щеше да е хубаво ние да вземем решението и така да има два финала, като са правили други Спайдири. Но момента, в който Питър разбира, че Мей е знала през цялото време, че той е Спайди, много мил последен момент между двамата. Просто не мога да си представя как аз бих се чувствал, ако трябва да взема такова решение. Не бих искал да съм Спайдърмен в този момент. Номер 4. Ghost of Tsushima. Семейна вражда. Най-скорщата ми любима игра. Многократно съм изразявал моята обич към Ghost of Tsushima. Освен, че е мега красива, освен, че има як геймплей, има и много добра история. Поне по мое мнение. Има няколко сини моменти в Ghost of Tsushima, но аз ще поговоря за финалната битка между Джин Сакай и Чичумо. Тяхната връзка е на практика баща и син. Многократно Чичуто на Джин е изразявал, че ще го установи официално, но след като той разбира, че Джин е призракът на острова, той се отрича от него. И още по-зле. Нарежда на всички свои войници да го преследват, изловят, а що не и направо убият. Някои смятат, че Шимура го прави от вярност към шогуна на Япония, а други считат, че е осрам, че племенника му не спазва самурайския код на честа. Има и трети, според които Чичуто го прави заради двете причини. Но факт е, че моментите, в които Джин и Шимура обясняват какъв е истинският начин да спасят родината си и че другия греши, наистина са драматични, благодарение на невероятната актьорска игра. Но в случая, както споменах, ще говорим за финалната конфронтация между двамата. Техните речи един към друг, писането на последното хайко и накрая тези две реплики. You have no honor, and you are a slave to it. Шимура изпълнява заповед от шогуна, а Джин трябва да се защити. Музиката и прекрасният пейзаж правят тази финална битка мега драматична, поне според мен. Накрая, като победите Шимура, имате избор дали да му дадете почтена смърт и да умре като самурай, или да се тринете и така да го засрамите. Аз лично го оставих жив, но тогава не осъзнах, че е огромен позор за Шимура, а по-скоро исках да оставя единствения жив роднина. Но хей, моя грешка. Номер 3. Red Dead Redemption 1 и Red Dead Redemption 2. Смъртта на Артър Морган и Джон Марстън. Тук малко мамя в класацията, но просто не мога да преценя коя смърт е по-сърцераздирателна. При Артър Морган цялата финална мисия. Докато язди коня и чуваме реплики на различните персонажи, които сме срещали по пътя и ни обясняват колко сме добри, каква благородна душа сме. После смъртта на коня на Артър и Артър му благодари за цялото време с него. После емоционалното сбогуване с Джон, знайки, че няма как да оцелее тази битка и накрая как Артър гледа към слънцето, след което умира. Поне това беше моята история, докато играх Red Dead Redemption 2. Ако сте бил задник, може би не ви е бил чак толкова тъжен финал. Но от друга страна имаме Red Dead Redemption 1, където прекараме десетки часове игра да осигурим безопасен живот за Джон и семейството му и накрая да ни предаде правителството. Сцената как Джон качва жена си и сина си на кон и ги излъгва, че ще ги настигне, въпреки че знае, че няма как да оживее тази конфронтация. Чувствах се безпомощен, защото Dead Eye има определен лимит колко мишени можеш да избереш, но никога не можеш да убиеш всичките и да избягаш. Каквото да направиш, Джон бива разстрелян зверски като куче и като гледах как пада на колене, целя в кръв, бях в шок. Не се навярвах, че Джон ще има добър финал, но уви не. Добре, че и при двата случая се отмъстяваме. В Red Dead Redemption 1 накрая играем като син на Джак и убиваме пенсиониран Едгар Рос, а при двойката като Джон убиваме долната измет майка. Номер 2. The Last of Us 1. Смъртта на Сара. Чудо и се дали да сложа двойката, но там повече са what the fuck моменти, отколкото да се просълзя. Все още не съм изиграл цялата The Last of Us 2, но поне до момента първата част е малко по-сърцераздирателна. И то още в първите 10-15 минути. Още в началото Naughty Dog те карат да се депресираш. Те карат да останеш с впечатлението shit got real и всичко може да се вгумняса бързо и неочаквано. Говорим за смъртта на Сара.
дъщерята на Джоул. В The Last of Us 1 започваме именно като играем с милото момиченце, как се радва на безгрижен и необременен живот с баща си. Но бързо всичко се обръща наопаки и Джоул отвежда Сара в колата и бързо запалват и потеглят да се спасят. Това ако беше американски филм, всичко щеше да е точно. Джоул и Сара оцеляват и най-много да умре Чичо и Томи. Но не. Не дълго след като потягат с колата, Джоул и Сара катастрофират и тръгват пеша, едвам ходяки и целите в рани. Джоул, носейки Сара на ръце, стига до военен, търсейки помощ от него, но войника бързо насочва оръжие към тях и натиска спусъка. Прострелва ги, падат на земята и тъкмо войника да довърши Джоул, Томи пръска главата на задника. Джоул се отърва с по-леки травми, но за съжаление не е и дъщеря му. Всеки път тази сцена ме кара да пускам немалко сълзи. Listen to me, I know this hurts me. You're gonna be okay, baby, stay with me. I'm gonna pick you up. I know, baby, I know it hurts. Come on, baby, please. I know, baby, I know. Sarah. И номер едно, The Walking Dead сезон 1. Съдбата на Лии. На практика може да сложа който и да е сезон от The Walking Dead на Telltale, защото всеки ме е карал да пускам крокодилски сълзи, без Мишон сезона. Но за това видео ще сложим първия сезон. Все пак с него Telltale станаха изключително популярни. Преди също правеха такъв тип игри, отново с големи франчайзи, но нито едно заглавие нямаше същия ефект като The Walking Dead сезон 1. През целия сезон има много силни и емоционални моменти, като смъртта на Дък и да решиш кой да го отстрани от мъките. Или семейството канибали, които първоначално изглеждаха като мили агънца, но всъщност ти си тяхното агънце. Или доставиш кучката Лили на улицата, за дето уби Карли. Това последното много ме шокира на времето. Но нищо не може да бие последния епизод на първия сезон на The Walking Dead. Първо трябва да отрежем ръката си. После Клем най-накрая намира своите родители, но те са вече зомбита. Но най-емоционалният момент е финалния избор. Ли вече му остават мигови живот. И накрая трябва да решим неговата съдба. Дали Клем да го остави жив, но да се превърне в зомби, или да го гръмне и да го отърве от мъките. Освен че ние трябва да вземем решението за съдбата на толкова любим герой, трябва и дете да го направи в играта. Няма да си представя колко сълзи стекоха тогава. Мале! Това са 10 емоционални момента в видеоигри. Има още доста, даже сещам още няколко в момента, но ще ги запазя в евентуално продължение. Също ще се радвам да прочета вашите най-емоционални моменти в видеоигри. Оставете ги в коментарите и може да ги вкарам в евентуалното продължение. Иначе, ако ви харесва това видео, може да оставите някой лайк, да коментирате, да споделяте с приятели и най-вече да се абонирате и да кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други от мен, Крейзи Ар. Следващия път, чао!